протеста си беше мирен за половин един час и те си разотидоха откъдето са дошли. Но излишно не трябваше да се наметява обстановката. Според мен има някакъв политически привкус в всичко това, което се случи. Отвън ли е този политически привкус или по-скоро е свързан с това, че предстоят, така да се каже, местни избори в страната? По-скоро за това, че предстоят местни избори, някакво се лъжим. Всеки се опитва по някакъв начин, но не трябва да бъде на тази основа, на етническа, религиозна или всякаква такава основа, защото това са болни проблеми и не трябва да се поставят на преден план. Проблеми са много в общината. Реално те трябва да се коментират. Било то за безработицата, било за инвестиции, било за трудните, непроходими, даже мога и да кажа, в населените места, улици. Това са наболените проблеми. Това ги касае хората. И не може само да в един момент само да нагнетяваме напрежение, което не е добре за никой и така трябва да бъде. Трябва да почнем да си говорим и да си споделяме.